И здравейте, приятели, аз съм Батер07 и днес ще строим Майнкрафт къщи, така да се изразя. Извинете, че говорих тихо, просто микрофонът ми беше вдигнат нагоре и нали разбирате колко, защо не говорех. Така, сега ще затворя манкама и... Или ако не искате да ме наричате Готико на 07, ме наричате Иво. Да. И днес ще построим и днеска ще направим втори епизод на как да строим еди какво си, но това, чакайте малко. По-скоро да е ето това. Молите да е това, молите да е това. Ако не е това, ще си изтрия целият профил. Ай, да му се навиде не е това. Ще създам нов свят директно. Ама настройки за света, супер плосък, големи биом, разтеглен. Просто забавление изисква мощен компютър. Създаване на нов свят. Изисква мощен компютър. Малко че не е мощен. Говоря тихо, не говоря... Аз говоря принципно тихо, но настройката на компютъра ми е такава. Силен глас и... Нали, ще... трябва... Сестра ми е болна и аз трябва да говоря тихо, за да не я събудя и спи. Какво е това? Аз нужно. О, получи. О, тъпо е. Ще го изтрия този свят. Чакайте. Аз не... извинете. Режим на оцеляване, творчески, още настрой, по-подразбиране, супер плосък, създаване на нов свят. И това ще бъде нещо като... Не нещо, ще си бъде едно хубаво нещо като... Това ще е втори епизод, но просто... нали... Брат ми и нещо ми влиза в компютър, в профила ми изтрия онзи свят и за това ще направим новата къща. Значи взимате кълдърбен камък, дъбови дъски и там смърчува дървесница. Тук надолу имаше някакво Dark Wood. И такова стълби от черно дърво. Това ще стане. И друго какво? Врата. Хвърлих. Така става. Така, сега 3 пръсета. Сега правите 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Пак го правите. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Па го правите тук на сам 5. Такива камъни стълби. Не такива камъни. Май по-добре ще бъде каменно-тухлени стълби. Така ще е по-красиво. Ето колко по-красиво. Така, сега. Ето така правите. Всичко това го запълвате. И нето ми просто си вчера бях на концерт и тази песен просто ми се сби в главата. Бъзик не бях на концерт, но просто гледам GTA 5 Music видео и там тази песен се пеше и ми я забиха в главата. Правите ето толкова. Аз ще го впусна видеото, когато и ето ме отново и както виждате пак съм готов. Сега пробивате две такива и слагате тук вратата. И сега не преди да направите покрива, бивате ето така. Сега взимате стъклен панел. Ако се чудите, тази къща може и на Survivor да си я правите, но трябва да си имате стъклени панели или стъкло. 16 стъклени панела се правят от значи както ви е крафтинг тейбъл, слагате във всичките му купчета стъкло и така се крафтва. И пак ще направя пак ще направя пауза и ще се видим чак когато продължа, когато свърша. И ето ме пак и сега, ако искате да ви е малко по-красиво, взимате камъни. Чакайте. Каменни тухли, чакай. Каменни тухли. Ето така. Сега ето така го правите и сте готови. Ето, влизате си в къщата. Ето, от тук. Опа! За да имате таван. Ако сте на Survivor и не можете да летите, не си правите таван. Или може да си направите, но трябва да стъпите на някакво блокче. И си го осветявате с торчове, за да къщата да не ви е главната спална точка на чудовищата. И ще направим едно ръчно дърво. Ще ви покажа как се прави. Ето. Взимате дървесницата и почвате ето така. Хоп. Някакво супер излъсуканото.
Не, мамай. И тук. Не е така ръчното дърво. Ръчното дърво е ето така. Сега ние с тия материали сме приключили. Така. Взимате пръст. Така, пръст взимате. Взимате железни плочи и фиданки. На каквото искате. Фиданка на черен дъб. Аз ще взема дъбова. Понеже дъба е хубаво дърво. Треди. Сега слагате фиданката. Но с стъкло се получава по-добре. Взимате стъклото. What you gonna do when it beats for you? Oh no, it's do when it beats on you. Oh no, time to get it in you. Ето така. Хоп. Ето така. И косъм прах. Материали. Да, вярно е. При материалите. Опа. Да. Ей! И ето така. Ето така. Правите. Това е ръчното дърво. Така, лайквайте, харесвайте, абонирайте се и